Здравейте хора и в днешното видео, както сте видяли, ще играем Secret Neighbor с моят приятел Мирослав. И дори съм сам, както той каза, и не искам да видиш ли както на Secret Neighbor. Да, и ще играем. И ще видим кой ще бъде съседа. И съм избрал един мап, който до сега не съм играл. И също така си взех един нов съсед, както виждате. Взел съм си ето този съсед, както и ето тук много съседи съм взел. Тук дето помните, дето правих клип съседа е заек. И да, сега ще играем с този съсед. И да, и сега чакаме някой да дойде. Още дойде ли някой? Да. Знаеш, кой ще направя нов сервер? Пак ще се казва така. Пак го кръстя същото име. Готово. Готово. Fall Guys. Да, хора, между другото, скоро ще играя Fall Guys. Очаквайте скоро клип на Fall Guys. И тук да иде някакъв. Да, сте какъв мап? Рандом мап. И така. Само трима обаче. Само трима. Ако съм съседа, ще ви избия, ще ви размажа. Имам си тайни. Ако не съм съседа всички заедно. Няма всички заедно. По един. Не, по един. Ма кога се падна съседа, не знам как ще стане. О, не. Да ти се доверя ли? Мисля ли? Не мисля дори да ти се доверявам. Помощ! Този хвърля. Помощ! Той ама гони. Изрод. Той къде отида? И аз трябва да си оправя така едно нещо. Чакай, някой отвори. Този отвори нещо. Да, той току-що май отвори. Това е тук едно нещо. Аз слизам на двора. Разбира се, че не си ти, аз го чух този. Ето го! Да бе, той току-що отвори някой нещо. Свири на това. Ей, какво правиш там, бе? Какво правиш? Ела в двора, там в задния двор. Що е тук? Помощ! Помогни! Помощ! Помощ! Ето го! Помощ! Помогни! В двора съм! Ето го! Помощ! Бой! Слабак! Чакай, не.
Добре. Помощ. А, не. Човек, аз мога да го бия с бухалката. What? Какво става? Набих го. Ау. Къде отиде, бе? Уби го. Супер. Чакай да се оправя графиката. Бе, идвам и аз. Да. О, не. Помощ. Ето те, ето те, ето те. Този се гледаш с умара. Идвам. Ауч. Удай ме. Карта. Карта едно. Взех я. Чакай, ела да ти покажа едно нещо. Чакай да ти покажа. Да, я. Не, аз ето тук го правя, значи ето така. Вземам. Ето тук. Ето така. Качвам се ето тук. Качвам се на ето това. И готово. И съм тук. Чакай да вземем предметите, за да не се качи, ама не мога да ги взема. Стая. Не освоил се. Тук трябва карта 3. Аз се качвам на другото. Опа. Стотинки. О, стотинки. Ключ. Взели го. Добре. Ракетата. Тя работи ли още? Да? Не, май спряха. Тук трябваше... А не, тук трябваше ключ един. За да се отвори. Не, бе, трябваше ключа, а за да използваш този ключ, трябва да излезеш от картата и да играеш с приятели. Остави така, излез така. Къде отидем? Чакай да излезем така. Чакай, ела, ето тук. Ела. Ти долу ли слезе? Ето те. Ела, долу. Той отвори нещо. Ела тук. Чакай да мина ето тук. Ето син ключ. Тая карта ще оставя тук. Фенерче. Къде отидем? А, да. То аз нещо така. А, да. Чакай, аз не мога да се махам така. Айде да слизаме долу. Внимавай обаче. Ела. Леко обаче. Леко. Опа, за малко да падна. И да се пребия. Добре, следяте. Бързо. Браво. Помощ. Ето. И аз това го знам. Ето го! Помощ! Помогни! Браво, тебе. Браво. Поздравления. Опашка. А, добре. Добре, айде.
Play. Тъкататън. Така, никой не иска да се стартне, Чакай, защото всичките искат. нека той да почне. Всичките, те всичките искат Опа. да сме шестима. Опа, добре. Айде да почваме, айде. Иска да се сменя скина. Кой ще? Дай да видим кой ще да. Кой ли? Кой? Нека аз. Дай ми Господи. Господи. Айде, не знам още да. Сега ще видиш, че аз ще съм съседа. Не ще бъда съседа. Да нямаме най-големия късмет. Ама се тая. Ами да. А не ти се доверявам. Помощ. Разкарай се така. Брат, искам ли да ти се доверя? Ау бе! Аз съм изключил ауторевайва, за да се умре. Щото съм лош. Аз знам кой. Не съм. Поставата. Яма чакай малко. Ах ти хитрец такъв. Аз ти знам скина на тебе и сега ще видиш ти. Аз ще съм по-добър от тебе. Ще ти избегам. Къде си? Ела в центърчето. О, божечко. Я такъв. Разрав гаден. То следна. Следна и по-нищо. Баш. Така. То е лесно. О, божечко му. О, боже мой. Боже мой. Айде сега да... Ще една играта както така, но не са. Добре. Да, чакай първо сме този сет и нормалните да се ги такова, не да сме зомбита. Добре. Айде, аз съм готов. Това още някой Чао. Чакай малко. Добре. Трябва да сме и то гивай. Айде пусни. Удари. Oh yeah, baby. Човек, те са променили, когато са след май са променили. Айде, сега ще видиш. Опа, ключ. Айде, чао, ключе. Ти какво правиш в моя двор? Стой тук.
Дай ключа. Дай ключа. Дай ключ. Чакайте. И да се махаш. Чакай само пиналя да се взема и чочо. Искаш ли малко? Ай! Това ти е за наказание. Стой тук. Стой. Ти дори не можеш да ми... Да. Айди. Още един път свършвам. Айди. 5, 4, 3, 2, 1. Start the game. След 2 игрички и ще свършим клип. О, не. Ще ти ударям аз газа. Ау! Стига де! Не, ме моля се. Гад малко. Добре, има 2 игри още. Айде, пущай. Чакай, пускай, бързо. Чек, записвам вече 17 минути, човек. И да, с нетърпение го очаквай да видиш. О, да. Стой така. Айде, бе. Това не е честно, и сега ще видиш. Стой така, бе. Ох ти, колко си досаден. Ей, дете. О, ще видим. Стой тук. Не ми влизай в къщата, хей. Нали знаеш, че мога да те подуша? Ти забравя ли, че с този съсед мога да следя къде ходиш? Мачка. А сега ще направим една дълга игричка, последна игра. За хората, за феновете. И този път ще съм детектив. Айде. Не. Сега ще бъдем на първата карта. Добре. Добре, това е първата карта. Всеки е играел. Айде бе, то не може. Това не може да се цъкне. Виж. Това не може да след това да се цъкне. Аре, пускай. Но той просто не може да му се налегне. Изключвай го. Не ми дава да го кикна. Човек, този е хакер. Този е хакер.
Не мога да го кикна, не ми дава да го кикна. Да, тук хората се чака на чака. Това излезе. Човек, този не мога да го кикна, това е някакъв хакер. Хакер, аз като му хакна лаптопа. Добре, правя нов сервер join, защото този е ужасен. Правя го същия. Готово. Аз направих още един сервер join. Защото аз направих сервер. Има човек и няма май. Не, оня съседа. Ще я видим тая работа. Дали? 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 Къде е кички? Завети, завети. Чакай малко, тук що при тебе чух. Тадам! Не, той не си е включил микрофона. Не са... Hello? Да, и аз чух нещо. Тадам! Тиграм! Маля, чух му зловещия смях. Следвай ме. Къде отиде, бе? Това е центърчето. Къде отиде, бе? Защо ме изостава? Всеки път ме изоставаш. За да ме убие ли искаш? Аз съм отвънка. То с май направи фалшива гарда. Той направи фалшива гарда. Следваме. Чакай. Намерих карта. Следваме. Така. Готово. Ето го. Помощ. Чекай, ла. Ето го. Помощ. Горе съм. Помогни. Изкара ми акъла. Този е долу. Ето го, помощ. Видя го, бе. Ами защото и той е брейв. Стотинка. Заключи тая врата. Защото ме побиват тръпки. Б. Така. Добре, супер. Чакай. Добре, се тая. Заключвам така. Къде е? Чакай, че не сме намерили нито един ключ. Ключ! Син ключ! Аз се качвам горе. Бе, аз отивам на там. Нямам нищо. Ключ, червен ключ. Бе, чакай да отивам тук.
Чакай, това шкаф. Жълт ключ, жълт. Два ключа. Добре, идвай. И аз имам два ключа. Аз един червен и един син. Мене ме следвай. Помогни ми, бе. Чакай, къде си? Ти горе ли се качи? Чакай тук, защото тук може и да има още ключове. Да, където е колата. Да. Аз току-що... Човек, чух го. Ето те. Ето те, за теб съм. Идвай, следвай ме. И ми махнаха я отдавна, от когато пуснаха играта. Чакай ме. Да, още когато пуснаха от зимния дей. Ой, съседа, помощ! Ой, мале. Ох, човек, изхарчих си всичките неща. Отивам да отключвам. Човек, то дори не ми трябва. Човек, аз трябва да се заредя. Да се заредя тук и сега идвам. Набързо ще дойда. Това не е такова. Трябва ми такова, дето да се заредя. Какъв ключ? На първия етаж търся такова, с което да се заредя за... Ето го! Да, ето те. Човек, знаеш ли къде има такива орехчета, за да се заредя това прашката? Човек, аз си спомням си, че веднъж ползвах прашката и си използвах едни орехчета. Къде ти да го? Ето. Бедняк. Чек, той трябваше излезе най-после. Следвай. Майко. Майко. Влезе ли? Фалшива гата. Чакай. Чакай, лодка. Добре, търся. Какъв? Не ни трябва. Ето карта 2. Да, това ще... Но не ми дава да взема картата. Толкова ли съм никса? Зеля. Добре. Отключвай фитнеса. Това е фалшива гарга. Тинга. Да, трябва ни син. Два сини и един жълт. Два сини и един жълт. Май да не паднеш. Чек, това е... Син ключ! Ти го взе. Един жълт ни трябва. Ще го къстим това видео. Мирослав намери всички сини ключове. Брат, той аз смях, направо ще ме отгубил тръпки. Къде си? Добре, идва и аз идвам с тебе. Идвай. Ето те. И аз за теб съм.
готови за биене. Чек, той я отключва и заключва вратата. Не! Брат, бъркнах вратата. Жълт! Ой, мале. Ей, мале. Ой, мале. О, мале. О, мале. То излезе от играта. Лесно. Айде ние да си търсим жълтия ключ и да се махнем. Сега няма що да се тревожим. Ще се търсим колкото си искаме. Чакай, има едно място. То е заключено. Чакай малко. Карта 2. Какво разбиваш? Аз пък съм си мютнал музиката и затова не ми се чува. Гарга. Ето го, намери го. Айде, бързо. Центъра ли си? Аз отивам в центъра. Чакай, аз съм в кухнята. Излязох от кухнята. Чакай, ето те, видяхте. Да, в центъра си. Чакай, бе, не, защо ме затваряш? Ето те. Айде, бе! Бегай. О, човек, това видео отне 32 минути. Извинете хора, ако сме ви притеснили толкова много. Еми хора, ако това видео ви е харесало, не забравяйте да оставите един лайк и да се харесвате. И чао! И да цъкнете камбана. Да.